Хайде. Заклаха прасето. Заклах ги едно прасе. Две прасета, гледай. То расло само на рибици. Няма глава. Ребра ми бра. Хайде. Гледай. Хайде още малко. Запърче се. Да не съм на някакъв път страна. Оператора се снима, така. Така, Да изсъхнат. Изсъхнат ти, Бяло море. Хайде. Готвача. А това е готвача. Меском Попов. Ето Попов. Айде още един брой. Още